Здравейте, приятели! Отново аз съм Небирот. Днес ще разгледаме ние как пишем текстовете на всичките ни песни. Значи всичко се случва в този файл. Текстови идеи. Вътре нахвърляме всичко. Ето, например, първият ни трак Таласа ми. Съм нахвърлял някои от нещата. Правим сега в момента процес на редакция. Това е следващата песен. Мрачният повелител или повелителя от мрака. Още не сме решили как ще го кръстим. Значи ето какво съм написал аз. В нашата гора таласа ми викалят през нощта. Таласа ми дебнати с ъглите. Викови и крясъци ехтят гората, смръзяващи дори и кръвта. Вятърът носи злите им гласове из полето. Вятърът носи мириса на смърт и разруха. В нашата гора таласа ми обикалят през нощта. Иска да пожертват някой. Иска да изпият карта! Поредната невинна душа. Млада девойка се загуби в гората. И вутеки се отчаяно и уморена, таласа ми изрева зад нея. Искам твоята душа! Тук и сега! И ще взема на мига! Не можа и тон да изрече. Зяра изрева. Мой се сега! Таласа му от нея и душата. Времето спря за нея. Спря за винаги. Черна кръв капи по тревата. Празно тяло лежи в полята. Нали, надолу продължава. Ще два стиха. Това е в този файл с всички текстове на всичките ни албуми, които сме издали до момента. И само в смисъл, вътре само нахвърлям ми идеите и после сядам аз и правя редакция. Нали, правим промени, нали, да изглежда както трябва. Е, да видим сега другия. Нали, както споменах, повелителя от мрака или мрачен покровител, как започва песента, бичува един друг в една пещера. Ефектите са много, много така реалистични. Как започва покровител на мрака и господин. И тук господар на болката, ще го променим това в последствие. Подземи се крие адски съоръжения притежава, създадени за болка и мъчения. Който се опълчи, отива на маста за мъчения. Който много знае, бива бичува, докато агония ни изгони душата. Оста проклина всичко свято, оста тихо шепни, убий ме сега! И да се свършва на мига. Нямаше милост, не знаеше такава. Ярост е, че те в очите, огън му гори в сърцето. Гняв бе обзел тялото, бичува и се смее. Къмшика отекваше в пещерата и от всеки удар капка вода падаше от скалата. Тук може да го направим от скалата, защото от скала малко така се вика пост. И до тук съм стигнал. Това е следващата песен, на която текста не съм го писал аз. Днеска снимам днес телефона с фотоапарата на човека, който е писал текста. Нали, в клипа на края на албума, когато го издадем всичко, ще бъде този текст. Ще бъде споменал, че е писан от нея, не от нас. Ние само го изпълняваме и правим музиката. Значи какво гласи текста? Старата гора, вещица зла, така съм го кръстил. Стара книга, древна гора, скрита в колиба и в тъмни недра. Там е заключена вещица зла, който я намери, госполита беда. Приказка тъжна ми разказа жена,
как те изпатили от нейните дела. Тя от мрака се появи и зло душите хорски насъди. През нощта крадяла деца и ги изпращала в вечността. Магия зла направила тя и ги заключила в книгата. Сега в гората Колиба стои обляна в сянка и черни мъгли. Плач там се е чувало през нощта, викове на жени в беда. Танци на сенки и тъмни неща ще те завлекат и теб в книгата, затворени завинаги. Когато вокалите на тази песен съм ги записал, но когато ги записах, нали, малко ги съм ги украсил някои неща, например, кой ще ги намери, кой ще ги освободи, там затворени, там завинаги, нали, просто да стане по-така текста. Ето го и другия текст, който вече е публикуван в интернет. Легиона на смъртта, ние сме цял легион от зли демони и ядски изчадия от въдрилността и копнеем за вашите души, от тях зависят нашите съдби. Толкова, колкото повече са те, толкова непобедими и силни сме. Тука съм го изпял, обаче не съм го променил. Сме. Нека всички в огън да горят, нека всички да разберат. За нас няма всевишна сила, за нас няма правила. Ние сме закона, ние съдим. Ние решаваме кой ще умре, кой ще живее и така нататък. Това е следващия трак като приказка едно, но нейните вокали са записани, но тя е свързана с другия трак, приказка 2, който е, тук текста го няма, ще го напиша допълнително. Как ние като пишем текстовите, също някой път не винаги се получава, че всяко нещо се римува с всяко. Затова по-правим, извъртаме текста с сходна дума, която може да... Така, в смисъл, така извъртаме текста, че променяме думата, която може с тази дума да съвпада. Да, към... Мисля, че към два или три трака не остава да запишем вокалите и сме готови с целия албум. Мога да кажа, че много неща отхвърлихме в този албум. Никога не съм очаквал. Може би до момента това е един от най-яките албуми, които сме издавали до момента. Както виждате, днес това е фанелка на групата. Аз съм ги правил, естествено, нали, давам поръчка на фирма. Пращам ми материалите, те ги печатат. И това е от албума Опус Шизофрения, нали, с задната обложка на гърба. И тук съм направил и тук съм направил и това е на клавирния албум Вечната вселена. Но добре стана, макар че тук това лого на гърба не трябваше да го слагам, ама... Да, нищо. Това не е чак толкова такъв голям проблем. Това е за сега от нас, приятели. И до нови срещи, ще се видим пак.